Здравейте! Да ви покажа двор, който започваме да разчистваме, да подравняваме за озеленяване. Ето това е тази неравност, която трябва по някакъв начин, по възможност без тежка техника, с издърпване на терена, да се подравни. Този терен беше целия в камъни. Те малко се позачистиха. Този големия камък ще го използваме. Тук ще се декорира. Тази стъпка ще се засипи с почва. Тук това ще се махне тази оранжерия и отпред ще има жив плет. Отгоре също ще има така семпо озеленяване. Съвсем семпо озеленяване. Тук ще има една беседка и пътека. Накрая ще инсталираме поливна система за сезонна поддръжка. Ето това е втория ден от работата, което свършихме вчера. Така. Тук се насипва хумус от оранжерията, която се демонтира. Тук останаха камъни за пренасипване. Тук терена сме скрили бетона. Остана да се подравни и да ви покажа ето това как се получи. И терена е ужасен с плевели, каменист. Тук насипваме биомаса, за да подхраним този остров. Тук остава още да се довърши и другата седмица ще предприемаме озеленяването. Да ви представя от Archland Development един двор, който в момента завършваме озеленяването. Желаните растения са миниатюрни малки храстчета, доста почвопокривни, многогодишни. Има един скат покрай оградата, който го мулчирахме, покрихме го с геотекстил. Цялата площ с цел влагозапасяване и да няма сезонна поддръжка сме го покрили с геотекстил и в момента завършваме затревяването. Също така сме направили поливна система, която също е в процес на обслужване. Да се надяваме, че всичко ще е наред през новата година. Успех на всички!